Приказка за любовта. Имало едно време едно голямо кралство с много поданици и отделни царства. В южната си част се намирало едно от най-красивите и слънчеви местенца – царство Кърджали. През лятото на 1985 година в семейството на Тянка и Николай се родил син – принц Георги. Той бил прекрасно дете. От малък учил, свирил и растял щастлив и в безгрижно детство. Името му означавало земеделец и победоносец. Времето летяло, той завършил своето образование и се превърнал в истински млад мъж. В северната част на кралството се намирало приказното царство Търговище. През лятото на 1990 година Бог благоволил да подари в семейството на Дарина и Косьо принцеса Симона. Името й означавало да слуша Бог. Тя била послушно дете и се отличавала с неземна красота и ум. Времето минавало и тя завършила своето образование, превръщайки се в красива млада дама. Сънувал съм те вечер, без да знам, че сънувам те. Мечтаял съм за тебе, още дълго преди да те срещна. Дори не съм допускал, че ще стоя тук до теб. Но не бих желал да съм другаде сега. И искам да те обичам цял живот. Ти си всичко, което съм мечтал. Гледам те, възхищавам се, обичам те, желая те. Но оставиш мен един голям въпрос: ще се омъжиш ли за мен? Сънувал съм те вечер, без да знам, че сънувам те. Мечтаял съм за тебе, още дълго преди да те срещна. Дори не съм допускал, че ще стоя тук до теб. Но не бих желал да съм другаде сега. Искам да те обичам цял живот. Ти си всичко, което съм мечтал. Гледам те,
обичам те, желая те, но оставиш мене този голям въпрос. Ще бъдеш ли моя жена? Когато чу да казваш да, света край мен се завъртя и исках силно да крещя, че те обичам. Не виждам бъдеще без теб, искам ти да си до мен, близо до моето сърце, хвана ти здраво за ръце, нищо не може да ни спре. Искам да те обичам цял живот, ти си всичко, което съм мечтал. Гледам те, възхищавам се, обичам те, желая те и ще бъдем заедно до край. О, да, силно влюбени без край, тебе ще обичам цял живот. Мамо, тате, здравейте! Тук съм, за да изброя една малка част от неизброимите неща, за които съм безкрайно признателна. Бих искала да ви благодаря за всичко, което сте инвестирали в развитието ми и изграждането ми като личност. Мамо, в теб видях пример как да бъда силен и издържлив човек, който устоява на трудностите в живота. Благодаря ти, че винаги си ме потиквала да мечтая. Благодаря ти, че винаги си ме потиквала да създавам мечти и да намирам вдъхновението да ги следвам. Майко, искам да ти благодаря в този специален ден и на теб, защото това, което съм като личност, го дължа на теб, поради цялото духовно наследство, което си оставила в моето сърце. Когато се замисля и си спомня за случки от нашия живот, няма как да пропусна тази още когато бях на 7 години и ти ме записа и ме водеше на пиано. Това, че днес аз съм музикант, го дължа на теб и на твоя тласък в тази посока. Тате, искам да благодаря и на теб за практическите неща в живота, на които си ме научил. Признателна съм ти за ценностите и устоите, които си възпитал в мен. Благодарна съм ти, че ме научи как да бъда борбена и смела. Бих искала да благодаря и на двама ви за възможността да имам добро образование и стимула винаги да се стремя към възможно най-високите върхове. Татко, искам да благодаря и на теб. Ти си ме учил да проявявам разбиране към всички хора. Благодаря ти за времето, което си инвестирал за мен, че си ме разбирал и че си ми помагал във всичко. Искам да благодаря и на сестра ми за подкрепата, която винаги е проявявала към мен и за любовта, която винаги е показвала. Искам най-вече да ви благодаря, че сте ме научили как да познавам Бог и как да имам лично взаимоотношение с Исус Христос. Това не мога да го сравня с нищо друго в този свят. Бих искала да благодаря и на вас, родителите на Георги, за това, че сте създали и възпитали такъв достоен мъж, за когото за мен е гордост да се омъжа днес. Благодаря ви, че сте му дали добрия пример за едно здраво семейство. И аз желая да благодаря на вас, родителите на Мони, за красотата и любовта, която сте вложили в нея. И когато я поглеждам днес, аз разбирам, че тя е това, което е благодарение на вас. И както ние сме щастливи днес, се надявам да направя и вас щастливи, като я обичам с цялото си сърце.
който се роди. Ти ме взе в ръцете си, усетих твоята любов. Тя понесе ме напред и в живота ми до днес. Благодаря, че ти си с мен и гордея се, че мой родител си. Даде ми сила да летя, да повярвам в любовта. Научи ме в малките неща да откривам красота. Пазил си моето сърце от дълбокото море. Ти си моя